Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. Една новина буквално от вчера, че Великобритания ще насрочи все пак избори за Европейски парламент за 23 май, предвид факта, че срока за напускането на Обединеното кралство все още е неясен, но в същото време правителственият говорител допълни, че въпреки всичко се надяват, че няма да се стигне до организирането на реални избори, а кралството ще напусне преди това и всъщност до използването на тази дата и цялата организация по изборите няма да се стигне. Но, въпреки че темата за Брекзит и всичко, което предстои да се случи и се случва около излизането на Обединеното кралство е нещо, което безспорно ни вълнува и го проследяваме всеки ден, ние днес ще се фокусираме върху цифровизацията на нашия живот и начина, по който това ни влияе, без дори на моменти сами да си даваме сметка за това. Темата ще бъде от една страна изкуствения интелект, който наистина все повече не осъзнаваме, че съжителстваме вече с него, както и киберсигурността в резултат и на този изкуствен интелект и фалшивите новини. Вчера, 8 април, българският еврокомисар по цифровата икономика и общество Мария Габриел представи на пресконференция в Брюксел етичните насоки за развитие на изкуствения интелект. Европейската комисия инвестира значителни средства в изкуствен интелект, като само за периода 2018-2020 година обемът на отделените средства е нараснал със 70%, достигайки 1,5 милиарда евро. От 2020 година инвестициите ще са по 1 милиард евро на година. Така, заедно с привлечените от частния сектор средства, общата сума ще достигне до 20 милиарда евро един доста краткосрочен период. Изкуственият интелект и етичните норми, нещо, за което от много време се говори, наистина е много важно, как изкуственият интелект ще разпознава именно тези етични норми, които пък съответно ние, хората, човеците, трябва да определим, да дефинираме и да зададем като граници, които трябва да се спазват. На пресконференцията Мария Габриел представи доклада на експертната група на високо равнище, създадена миналата година по инициатива на комисаря, като в доклада са включени мненията на над 500-те души, участвали в обявената от Европейската комисия публична консултация. Знаете, че Европейската комисия има изработената практика да обявява публични консултации по важни за обществеността и за обществото теми, в които всеки един заинтересован, няма значение дали е експерт или представител на институция, може да представи своята гледна точка или да даде необходимите съвети, които той е сметнал, че биха били важни и необходими. Какво заяви Мария Габриел на конференцията? Цитирам. Докладът с етичните насоки е важна стъпка в реализирането на стратегията за развитието на изкуствения интелект, която приехме преди една година. Нашата цел е ясна. Искаме Европа да има технологии, основани на изкуствен интелект, които да са ефективни и в центъра да стои човекът. Доверието на гражданите в изкуствения интелект е ключово, ако искаме да се възползваме от възможностите, които тази технология дава. Край на цитата. В пресконференцията Мария Габриел обяви 7-те етични принципа, на които ще се базира и развива технологията в Европа. Човешки контрол и автономност, многообразие от данни, прозрачност, безопасност и сигурност на данните, поверителност и защита на личния живот, защита на социално-етично и екологично благосъстояние и отговорност. При представянето на принципите, български еврокомисар отбеляза, че те дават отговор на два ключови въпроса. Първият е как човек може да контролира системите на изкуствения интелект и да има независимост от тях. Вторият е как многообразието от данни, които алгоритмите използват, да води до верни резултати. В много от филмите на фантастиката, на бъдещето, които сме гледали, виждаме как в някакъв момент изкуственият интелект бива изпуснат от контрол или бива използван съвсем недобросъвестно от недотам доброжелателни хора. Разбира се, почти всичко, което сме гледали в фантастичните филми, полека започва да ни се случва наяве, но нека да видим какво каза комисар Мария Габриел в следващото видео.
Bonjour à tous. Nous allons commencer la conférence de presse avec la commissaire Gabrielle sur les prochaines étapes. Добър ден на всички. Започваме пресконференцията с комисар Габриел за бъдещия етап на развитието и внедряването на изкуствения интелект. Моля тези, които излизат от залата, да го направят тихо. Заповядайте, госпожо комисар. Добър ден, дами и господа. Много се радвам. Отправя се молба към излизащите да напуснат залата тихо, без да разговарят. Merci encore donc de nouveau mesdames et messieurs merci merci à tous. Благодаря. Днес имам щастието да ви представя един важен етап, който е част от нашата европейска стратегия за изкуствения интелект. Днес групата експерти на високо равнище представи своя доклад за насоките за етическите аспекти на изкуствения интелект. Искам да припомня съвсем накратко целта на нашата стратегия. Тя е проста. Да дадем на Европа технология, основана върху изкуствения интелект, която да бъде едновременно и ефикасна и да дава принос за човека. На практика етичните аспекти и развитието на изкуствения интелект не си противоречат. Точно обратното. Доверието на нашите граждани в изкуствения интелект е от съществено значение, ако искам да се възползваме изцяло от преимуществата на новите технологии. Цифровата трансформация, иновациите, напредъка в технологиите, цифровата икономика трябва да съблюдават етичната страна. И искам да поздравя и да благодаря на групата експерти и да подчертая, че насоките, които са публикувани днес, са взели предвид 500 коментара, получени в хода на консултациите с заинтересованите страни. Сега, какво да кажем за насоките за етичните аспекти на изкуствения интелект? Един основен принцип трябва да има на лице доверие. Доверието е много важно, за да можем да се възползваме от тази технология, която предлага множество възможности. Създадените насоки поставят основни 7 изисквания и искам най-напред да спомена тези, които са най-важни. Най-напред контрол от страна на човека и автономия, която да се представя по три начина. На първо място, човека трябва винаги да бъде информиран дали е в контакт с алгоритъм, с робот или с живо човешко същество. По-нататък решенията, които вземат алгоритмите, трябва да могат да бъдат проверявани, обяснявани и накрая винаги трябва да присъства човек, който да проверява и евентуално променя решението на алгоритъма. Другото условие е разнообразието. Това е централен аспект за всички и за екипите на предприятията и за всички, за да се избегне нежелана дискриминация. Ще дам един пример. Ако се използват данни за образуване на алгоритъм за назначение и ако този алгоритъм покаже, че в миналото всички решения за назначаване на лица са били за мъже кандидати, алгоритъмът може да реши много вероятно да бъде назначена жена. Въвеждането на изходните данни е много съществено, защото ако там има проблем, това ще се отрази и върху резултата. Останалите 5 условия са следните – стабилност, устойчивост и сигурност. Днес казваме, че приложенията на изкуствения интелект трябва да са стабилни, гъвкави и устойчиви на атаки. Например, ако разглеждаме само един алгоритъм, който изчислява цифри, да кажем лихва по кредит, най-лошото, което може да се случи, то тази лихва да бъде неправилно изчислена, невярна цифра. Обаче, ако говорим за алгоритъм в един автономен автомобил, който решава кога да спре и как да върти волана,
Ако някой злонамерен се е намесил в системата, това може да доведе до нараняване на хора. Следващ аспект – неприкосновеност на личния живот и управление на данните. Хората трябва да могат да разбират какви техни данни притежава дадена система и как ги използва. По-нататък – прозрачност, присъствие, капацитет и ограничения на приложенията. Те трябва да бъдат ясно обявени. Също така системата на изкуствен интелект трябва да бъдат разпознаваеми като такива. Това се прилага, например, за чат-ботовете. Знаем какви отрицателни последствия може да има това. Не съм подготвила повече примери, но сме засегали и преди този въпрос. По-нататък има аспекти, свързани с обществото и околната среда. Възможно е алгоритма, например, да окаже вредно въздействие, ако се използва от някоя страна, за да набере повече кликове. И накрая, отговорността трябва да съществува механизъм за търсене на правата в случай на нанесена вреда. Трябва да е ясно, че предприятието, което въвежда система с изкуствен интелект, отговаря за нея. Това е нещо, което не бива да се забравя и ще е нужно да се знае кой е отговорен в случай на инцидент. Тези насоки предлагат също така една рамка за практическа оценка, за да могат заинтересованите страни да проверяват аспектите на тези 7 изисквания. На този етап споменатите рамки не са окончателни и са създадени само като предварителни. Комисията ще започне една пилотна фаза за тестване и адаптиране на тези насоки, ако е необходимо. И ще имате възможност да изпробвате насоките и да тествате рамките за оценка от края на месец юни. Резултатите от тестовете ще бъдат анализирани в началото на 2020 година, за да се прецизират насоките. Паралелно с това продължаваме да работим за изпълнението на стратегията, както и на плана за действие, които са координирани и одобрени от държавите членки. Също така ще обменяме информация и сътрудничество с заинтересовани страни, които могат да имат участие в етическите аспекти на използването на изкуствения интелект. Продължаваме заедно да напредваме и да размишляваме заедно какво място желаем да отредим на изкуствения интелект в нашите общества и нашите икономики. Благодаря ви. Благодаря. Имаме време сега за въпроси. Моля да се представяте и да казвате от коя медия сте. Заповядайте. Здравейте, Александър Фанта от немски уебсайт. Имахме възможност да разговаряме с няколко експерти от експертната група на високо равнище преди днешния ден. И доколкото разбираме, няма повсеместно удовлетворение от окончателния доклад, който се представя днес. С Томас Метцингер разговаряхме от немския университет, който казва, че дълги месеци наред са водени дискусии, като в някои случаи имало изискване за ясни етични червени линии, като например автономни оръжейни системи, такива, които не са споменати в текста. Говори се и за заиграване с етиката. Говорихме и с Бьорк, Организацията за защита на потребителите, част от експертната група, и те казват, че групата господстващо положение има самата промишленост, големите корпорации, не се отразява реално мандата, който е възложен за етични насоки. Какво бихте казали вие по отношение на тези твърдения, които са отправени, че не е постигнат максимален резултат?
Точно след тази пресконференция ще има друга. Докладът и предложението бяха представени и аз имах възможност да участвам в дискусията на групата, включително и в Хелзинки миналата година. Това, което е важно с днешна дата, е да имаме една основа, която да залага условията, принципите и съответно да проведем и тестов фаза, за да знаем какво е необходимо да бъде уточнено, прецизирано в насоките. Според мен това е правилният подход. Не става въпрос за данни, които дават възможност да се обсъди един или друг принцип и как той функционира. Важното е, че решенията се вземат с консенсус и на практика трябва да сме в състояние да посочим кои са условията, които трябва да се доразвият и други, които трябва да се смекчат в тези насоки. Искам да припомня, че не само групата ще работи по този въпрос, но обръщам внимание, че и Европейския алианс за изкуствения интелект ще работи по въпроса. Повече от 2100 участници има в този алианс. Там са представени гражданите, научните работници, предприятия, телекоми, банки. Не мога да кажа, че една или друга група преобладава. Именно там са представени всички организации и лица и страни. Именно по този начин ще разберем след анализа кои насоки, кои части и елементи от насоките трябва да се доразвият и как да се постъпи. Всичко това ще стане до края на годината. Има ли други въпроси? Заповядайте, дясно. Петижан, един последващ въпрос. Проучването, което ще се проведе, дали тази рамка е достатъчна или не, ще бъде на какво равнище? Вие казвате, че има 2100 души в Алианса, но какво е участието, пропорцията на мнението на този съвет? Не само групата на експертите работи на високо равнище, ние сме се насочили към локалните нива, ще достигнем до тях и ще привлечем всички, които досега не са участвали, да се включат и те. Всъщност групата от експерти има за цел да осигури приемственост. Тръгва се от една първоначална основа и след това ще се обобщят практическите изводи. Сигурно ще си спомните, че първия проект на етичните насоки беше публикуван през декември. До февруари имаше консултации с обществеността, след което го доразвихме. И този вариант, който сега се публикува, всъщност съдържа коментарите на обществеността. Тоест, не можем да кажем, че няма развитие на тези насоки. Благодаря, госпожо комисар. Заповядайте. Един друг въпрос имам. Ако правилно съм разбрала, има втори документ, който ще се публикува на по-късен етап. Какво точно ще засяга той и по какъв начин ще се премине на по-нататъшен етап. Доколкото разбирам, това са политически насоки. Това, което очакваме, е на място, на терен, да проверим кои условия, посочени в този доклад, имат своето приложение, какви са ограничаващите фактори, кои са по-чувствителните аспекти и върху какво трябва да поработим, ако се появят някакви неочаквани или отрицателни ефекти. Дадох пример с недискриминацията, но имаме и отговорността, прозрачността, солидността и така нататък.
Определено в момента имаме нужда да обединим силите си, от една страна теорията, работата на групата и работещите на терен. Ясно е, че изкуственият интелект ще се развива експоненциално. Не можем да спрем иновациите в тази област или в някоя друга. Но това, което е положително от европейския подход, е, че човекът трябва да присъства и да контролира процеса на работа на изкуствения интелект. И ние ще се борим за възприемане на именно този подход. Благодаря. Има ли други въпроси? Не виждам. С това приключваме нашата пресконференция. Благодаря, госпожо комисар. Ще повторя думите на комисар Мария Габриел, че изкуственият интелект ще се развива все повече в бъдеще и ние няма, а и не трябва да спираме развитието на технологиите. Просто трябва да се научим да работим с тях, да ги контролираме и да ги използваме за наистина устойчиво и положително развитие, не за разрушения, манипулации, които водят до намален благосъстоянието на хората и въобще такива прояви с отрицателен знак. Събитията около представянето на доклада на групата за изкуствения интелект и всичко свързано с цифровите технологии продължава и днес в рамките на Деня на цифровите технологии 2019, който се провежда в Брюксел точно днес на 9 април, като тези етични принципи и предстоящите действия в областта на изкуствения интелект ще заемат централно място в днешните дискусии и работни срещи. Безспорно, изкуственият интелект и цифровите технологии ще стават все по-важна тема и от ежедневието ни, и от обществените теми. Киберсигурността е сред най-важните от тях. Няма нужда да припомням какво се случи по време на последните президентски избори в Съединените щати, как все още продължават разследванията и съмненията за манипулациите, а има и доказателства вече в тази посока. В резултат на това беше приет спорния регламент за защита на личните данни. Казвам спорен, защото колкото и да всеки един сайт или Facebook страница или пространство в интернет мрежата да ни обяснява, че използва бисквитки, че събира и обработва информация, дори ние да не предоставяме точно данни, кога сме родени, какъв пол сме и така нататък. Всички наши нагласи, емоции, начин на вземане на решения наистина се изследват и анализират и стават част от алгоритъм, който насочва начина ни на мислене, когато сме онлайн или когато трябва да вземем решение по дадена тема, начина по който тази манипулация стига до нас, могат да бъдат реклами, могат да бъдат, ако не съвсем фалшиви, то манипулирани новини. Знаете, че една информация може да бъде представена по различен начин, в зависимост от това коя гледна точка трябва да бъде лансирана като правилната и по-добрата и коя като неправилната. Предстоящите избори за Европейски парламент в края на май тази година представляват една сериозна възможност за чуждестранни актьори, заинтересовани от разклащането на европейския демократичен процес, да се намесят. Имайки предвид, че изборите ще се проведат като 27 поне самостоятелни избора, защото за Великобритания все още не е ясно, рискът е много висок. Заплахите са вече анализирани и обработени от страни като Германия, Франция и Холандия. Други европейски държави, обаче като България, все още изостават в този процес. Като казвам, изостават, въпросните три държави, Германия, Франция и Холандия, са регулирали своите избирателни процеси и са предприели ефективни мерки за защита на обществеността от дезинформация. Но киберсигурността не засяга единствено и само изборния процес. Както вече споменах, тя засяга много аспекти на ежедневието ни, като и като граждани, и като общество, и колкото повече се информираме за нея, толкова по-добре за нас и като граждани, и като общество. Тук искам да напомня, че
На 12 април тази година, което е в края на тази седмица, Стара Загора ще бъде домакин на конференция, посветена на киберсигурността и новите технологии с участието на българския еврокомисар Мария Габриел и професор Живка Овчарова, директор на Изследователски институт по информатика на Технологичен институт Карлсруе и ръководител на Института по информационен менеджмент в инженерството на същия технологичен институт. Безспорно за мен е голям плюс и повод за гордост, че Стара Загора ще бъде домакин на такава конференция, тъй като все още живеем с усещането и спомените от това, че не толкова отдавна градът ни беше център на новите технологии. Усилията, които в момента се правят в тази посока да бъде той отново възстановен и заявен като такъв център в страната и на Балканите, не са малко. А самия еврокомисар Мария Габриел ще говори доста по темата за изкуствен интелект, киберсигурност, цифрови технологии, дезинформация, как да се защитим от тях. Професор Овчарова съответно ще представи възможностите на виртуалната реалност и в ежедневието ни, и в сферата на бизнеса, така че определено събитие, което не се случва толкова често и не се определено си заслужава да посетим и да чуем от първо лице неща, които са важни за нас. За повече информация и регистрация можете да посетите изписаната на екрана уеб страница, която може да намерите също публикувана и в уеб страниците на Агенция за регионално и икономическо развитие Стара Загора и Европа директно Стара Загора, както и в профилите им в социалните мрежи. Нашия екип също е на разположение за предоставяне на допълнителна информация във връзка с събитието. Повтарям отново, 12 април, петък, Стара Загора, зала Общински съвет. Регистрацията започва в 9. Останете с програмата на телевизия Загора. Хубав и усмихнат ден, нищо че вали.